Хайде. Момче, коя дата е днеска? Дата е днеска. 26. Не, няма значение. 7. Майчица. Тя е много напомпана. Та е готинка. Ще ожиря ти. Да, бе. Как се маркира майка? Това първо ги резва крилцето. Хващаме за крилцата. После с двата пръстчанца е така и затискам трите кръченца. Точица. Клетката. Век 136. У сейфа. Върщане. Сейфа, да. Тък му са излюпили нейни пчелички. Нека я. Бяга. Ух, котя. Аре. Същата процедурка. Трак. Мац. И цяла генетика. За протокола на 43 градуса. 43 градуса, да. А пчели вътре, ако слагаш, се плаща допълнително, нали? Допълнително, да. Добре. 136.